В студиото вече сме заедно с инженер Христо Гилищаров, управител на Фанук България. Фанук е японска компания, известна с производството на индустриални роботи. Инженер Гилищаров отговаря още за пазарите в Гърция, Северна Македония, Албания, Кипър. Здравейте, много ми е приятно да ви посрещна тук. Здравейте, благодаря много за поканата. Добре сте дошли. Индустриални роботи са свързани с повишаване ефективността на всякакви видове производство, нали така? Абсолютно вярно, макар че в последно време също така тезата за задържане нивото на производителността на труда също е абсолютно меродавна. Какво значи задържане? В смисъл да не спада? Да не спада. Поради какво? Поради липса на хора. И това е тенденция, която е в цял свят. Забелязва се намаляване на работната ръка, квалификацията на работната ръка, особено в повтарящи се тежки производства, както споменах, повтарящи се операции, които не са вече привлекателни за масовия... Всякакъв вид производство ли може да се автоматизира? Всяко производство ли подлежи изобщо на някакъв вид роботизация? От гледна точка на автоматизация, почти всяко производство може да бъде автоматизирано. От гледна точка на роботизация, проблемът е малко по-комплексен, защото и самото производство, това, което се произвежда, трябва да е пригодено за роботизация. Тоест, не може просто даден процес от нищото да бъде роботизиран. Той трябва да бъде подготвен, така че да може да бъде роботизиран. Тая подготовка, тя звучи като по-сложната част всъщност от самата машина. Или не е точно така? Не е точно така. Може и по-скоро процесът е адаптиран от двете страни. От страна на съществуващото производство и от страна на, ние наричаме процеса, интеграция на индустриалния робот. Доколко такава голяма, и тя е японска, ама е мултинационална всъщност, защото четох в сайта ви, че присъствате в 106 държави, 107, нещо такова. Да. Като Фанук е достатъчно гъвкава да отговори на всяко запитване и искане за някаква помощ от гледна точка на роботизация и автоматизация. По принцип... Или трябва си някой с 10 милиона нагоре годишен оборот, за да се обърнеш към вас? Не, значи тук не говорим за нивото на инвестиции, които са необходими, говорим за разбирането на инвеститорите, как те виждат бъдещето на производството, което те имат, в което те инвестират. А ако тяхната визия е да започнат от там, да запазват производителността на труда, последствия да увеличат, за да бъдат по-конкурентно способни, по-гъвкави спрямо конкуренцията, тогава сам разбирате, че инвестицията е инвестиция, независимо от нейната сума. Размера на инвестицията, ако е в пъти по-голям от производството. Аз затова питам колко трябва да е голяма компанията, за да се обърне към вас. Това, което ние наблюдаваме, че средни и малки предприятия в България вече се обръщат към роботизацията. Не вече, така трендът е доста позитивен. Последните може би 3-4 години, особено бих отбелязал времето на пандемията, ръста в България на решенията, т.е. инсталираните решения за роботизация, беше невероятно просто. Тоест това беше добър период, и цинично да звучи, за много бизнеси беше период на сериозен възход. Да, но това е свързано също така и с работа, извършена преди това. Просто може би нещата съвпаднаха и до някъде бяха така увеличени от гледна точка фокуса на индустрията към роботизацията. Да, аз знам, че това може да прозвучи малко нелепо, но искам някакъв мащаб да добия. Колко може да струва един индустриален робот да го вкараш в производството си? Така, аз винаги, ще отговоря малко изоитски в случая, винаги давам следния пример. Реално погледнато, когато ние отиваме и си купуваме нова кола, ние не питаме колко струва двигател, защото робота е... Питаме. Не, част от решението. Робота е инструмент. Той е, може да бъде от 10% до 50% от самото крайно решение. Тук, между другото, трябва да споменем и системните интегратори, т.е. инженеринговите компании, които интегрират
индустриалните роботи в производство. Тяхната роля е ключова, тъй като те разработват ноу-хау за конкретно производство. Т.е. няма готови решения. Да, много е езуитски отговор, прав сте. Но ако аз съм инвеститор и работодател и дойда при вас и ще кажа, имам тук едни примерно 10 човека, може ли да ги замениме с един робот? Вие какво ще ми отговорите? Ами... И колко ще ми струва това? Смисъл, всеки инвеститор, вие знаете, калкулира, да кажем, годишните заплати на 10 човека, казва тоя робот, аха, 5 години ми трябва, примерно, нещо е такова, можете ли да ми дадете като мащаб? Бих могъл да ви дам, но тенденцията за пресмятане на възвръщаемостта на инвестицията през работната заплата, през разходи за работна заплата, беше валиден до преди 5 години. Вече не е. Вече не е актуално. Естествено, съществува неговия процент в окончателната сметка, но не е начин, по който винаги преди това смятаха, както вие казахте, 10 работника, мога ли да ги замена? В момента се гледа от гледна точка на възможността на компанията да бъде по-гъвкава, например да работи 24 часа. На един робот не му трябва осветление, не му трябва възможност да изпълнява неговите функции и това може да бъде 24 часа. Да. Вие като гледате, нали, целия регион, повтарям пак, че сте отговорник за Гърция, Северна Македония, Албания, Кипър, освен България, ние горе-долу в този процес на роботизация къде сме? Пак ще дам хоризонт от около 5 години. До преди 5 години пазара в Гърция, индустрията в Гърция беше така, в този регион беше водеща. В момента мога да кажа, че България настигна и започна да изпреварва Гърция. Ако погледнем Северна Македония, сега ще ме прощават, нашите съседи, те са някъде 5-10 години назад. Да, разбирам. Ей така, като гледате нива на роботизация, бизнеси, изкуствени интелекти, на къде се движи света от вашата камбанария погледнато? В смисъл, какво си представяте, че ще правите самия вие, ако продължавате да сте шеф на тая компания в България и да го отговаряте за още 5 държави, след 10 години, какво си представяте, че ще правите? Какъв тип сделки ще сключвате? Разбира се, моята... Да, знам, че задавам нелесни въпроси. Моята дейност, естествено, е подчинена на основната философия на компанията. Оттам трябва да изходи. Такъв тип компании имат мисия, визия. Те се опитват да гледат няколко десетилетия напред. Личното ми мнение е, че колкото по-бързо навлезне използването на така наречени изкуствени интелект в индустриалната автоматизация, толкова по-бързо този процес на роботизация и автоматизация ще започне да се случва. Това, което ние виждаме в рамките на 5 години като статистика, като пример България, общо взето е значителен ръст, който до сега не сме виждали. Буквално. Тоест, това, което предстои според мен, още повече ще ускори процеса на роботизация. Самите решения зависи вече какви ще бъдат техническите решения. Тоест, имам предвид крайните решения на интегриране на роботите, ще зависят от съчетаването между изкуствения интелект, индустриалния робот, как това нещо ще изглежда в самото бъдеще. Макар, че в момента изкуствения интелект, части от него, например машинно зрение, разпознаване на обекти, продължава да съществува, т.е. не продължава да съществува, той се развива и това е еволюционен процес, който според мен ще набира все повече. Като се каже изкуствен интелект, нали, в последните година и половина-две, нали, особено хората си представят чат GPT и нещо, което ти отговаря на въпроси, нали, ма то далеч не се ограничава само с това. Всъщност има много други измерения и тия измерения, прибавени към някакви производствени процеси, са в основата на по-висока добавена стойност. Стига да знаеш какво искаш да постигнеш. Нали? В България през цялото време говорим за икономика с по-висока добавена стойност. Това ли ни е според вас перспективата? Как го виждате вие от тая гледна точка? По принцип,
пак малко такъв отговор. Това и е проблема на нашата икономика. Ние се опитваме да гледаме в кристалната топка, нали? Това също е проблем на българската индустрия, тъй като продуктите, които създава българската индустрия, да кажем така, би трябвало да очакваме по-висока добавена стойност да бъде генерирана от българската индустрия. Това, съжаление... Това, което вече създаваме. Това, което създаваме, да. Тоест... Продаваме твърде евтино навън, това ли казват? Да, може и така да го обобщим. Не само навътре, но и вътрешния пазар е важен, така ли иначе. Ими, той вътрешния пазар малко е сравнително малък, неубедителен, с ниска покупателна способност. Или не е точно? Не е точно така. Знаете много добре, че така, желанията на хората последните години доста се промениха. Като това, което те виждат, това, което те очакват да получат от даден производство, т.е. като краен продукт. Така че ще видим общо взето. Аз лично много разчитам, че българската индустрия ще продължи постъпателното си развитие. Я ми кажете какво точно прави офиса на Фанук в България? Фанук в България, първо, като исторически факт, е регистриран 81-ва година. Това е един от първите офиси на Фанук изобщо в Европа. При самото си... А защо идват тогава в най-мракобесните години на комунизма? Ми... Как изобщо се е случило? Слайди такова определение, така, нали, променя малко фокуса. Истината е съвсем друга, че тази кооперация между българската държава към този момент и Фанук дава възможност пък на българското машиностроение да бъде водеща в Източна Европа. Не го казвам просто защото от е... От носталгия. Не го казвам. Дори съм малко по-млад, за да има чак такава носталгия. Но това машиностроение, което сме имали тогава, в момента, за съжаление, обема на машиностроителните предприятия е много, много малък. Но Фанук продължава да тази следа, която е оставил, се усеща. България е една от водещите така, държави в Европа с възможно най-силното влияние на Фанук като технология в машиностроението. Вие сте председател на Българската асоциация по роботизация. Автоматизация, роботика и иновации. Така. И в тая асоциация какви компании членуват? Членуват компании като Фанук, които са производители на индустриално оборудване, членуват системни интегратори, т.е. български компании, които разработват ноу-хау за автоматизация и за роботизация. Общо взето целта на асоциацията са някого да направи синергия между различни компании, да има обмяна на опит, мнения и идеи. Другата важна съставляваща от дейността на асоциацията е образованието. А от името на асоциацията с държавата комуникирате ли си? Има комуникация, разбира се. Някаква? Някаква има, разбира се. Да. Усещате ли някаква... Как да кажа, държавна политика, идеи, подкрепа, нещо да се развива в тая посока. А то това е въпрос на, как да кажа, и аз не изпитвам носталгия към уния времена, когато държавата казваше на къде какво да се развива. И е въпрос на решения на частни компании, на пазарна обстановка, възвръщаемост на инвестиции, пазарна икономика и прочее. Но все пак, може би, когато се сключват такива сделки като план за възстановяване и устойчивост, по който идват милиарди, могат да се инвестират някакви неща, биха могли да бъдат подпомогнати някакви политики в определена посока. Нещо подобно от държавата. Усещате ли? Сега, честно казано, не мога да говоря твърдо да или не. Има, да кажем, комуникация. Но това, което бих могъл да кажа, че ние по-скоро се сблъскваме с липсата на единна стратегия, която вие казахте. Тоест, няма разработена единна стратегия, как да речем, виждаме на елементарно образованието след 5 години, или след 10 години, след 15 години. Какво искаме да постигнем на това образование? Ема, вие кой чакате да я напише тази стратегия? Ами, не, никой не чакаме и това е нашата идея. Въпросът е, че точно хора като вас, вие можете да провидите напред в технологично и от гледна точка на роботика какво би се променило, какво би се случило, какъв тип хора биха ви трябвали,
можете да направите нещо, да го внесете, да се разгледа. Последната част е най-интересна и най-ключова, типа хора. Това, с което се сблъсква индустрията, е липса на хора, това, като мантра. Без това сега всеки се чуди какво да учи, защото тия, дето се бяха хвърлили да се учат да програмират на базово ниво, те може да се окаже, че са си губили времето, нали? Ами да, цикличността като индивид не може да следваш 100% макроекономическата цикличност. По-интересното е, ако засегнем образованието, защото в крайна сметка то произвежда служители, инженери, хора, които в последствие би трябвало да бъдат част от индустрията. Нашата насока в образованието е свързана с много прост факт. Това, което се случва в момента на пазара на труда, нали, липса на хора, то е следствие от загубената мотивация и посок на участниците, да кажем така, в работния процес. Идеята е, нали, генералната идея, ако е възможно, това, което вие казахте, тази програма за образование, да се опита да мотивира ли, да създаде основа за мотивация на всяко едно следващото поколение. Тогава вече има смисъл да дискутираме каква ще бъде автоматизацията, как ще изглежда, защото без мотивирани, да речем, инженери, както вие споменахте, да, някой е започнал да учи програмиране, но пък сега тренда се обръща, какво ще правят. Така е, да. И как трябва да стане? Кой трябва да го направи това? Това не може да чакаме, примерно, министъра на образованието да ги взима тия решения, защото той няма как да е специалист по всичко. Ами, тук е труден отговор. Няма директен отговор, защото това не е само проблем на България, това е проблем на почти целия свят. Тоест, това застаряване на населението, липса на мотивация в младите хора. То застарява в Европа, е в западния свят. Изтока, Африка, там е друго положение. Със сигурност е така и то се усеща, ако сравним турската икономика, макар че не е най-прекрасният пример, но ръста, който бележи индустрията в Турция в момента, се дължи точно на младото поколение, което е там. И стотина милиона държава. С добър демографски, да. А вие като фанук нещо с образование правите ли? Работите ли? Инвестирате ли в нещо? Имаме доста така добра синергия с част от техническите университети. Опитваме се да бъдем проактивни. Също така да им помагаме на университетите, които пък те са проактивни. Така че нашата роля в случая е да подпомагаме дейността на университетите, не ние да генерираме. Т.е. ние по-скоро съвместно с тях разработваме решения, различни лаборатории им помагаме да създават. Да. Т.е. имаме някаква наработка. Добре, как си представяте България като бизнес климат? Каква посока се движим? Изобщо какво усещате? Притеснявате ли се от вътрешно-политически турбуленции, нещо, което не знам доколко това политически риск и това усещане за положителен или отрицателен бизнес климат като настроение влияе на компания, като тази, която вие ръководите тук? Ами, ще ви дам пример с европейските фондове. Колкото и да звучи така странно, аз лично не съм голям привърженик на финансиране по европейски фондове. Защото от нашата практика, не само от нашата практика, когато се закупува оборудване подпомогната част от тази инвестиция по определена програма, има доста примери, когато това оборудване не се използва правилно или изобщо не се използва. Само за да се вземат парите? Само за да мине сделката? Само за да мине сделката. Да. Сега, причините могат да бъдат различни. Другата бизнес логика, ако даден производител има сключен договор, той няма да чака следващия цикъл на финансиране, за да инвестира в разширяване, в модернизация, роботизация. Той ще го направи веднага. Никой няма да чака година и половина някой тепърва да си увеличи производствената база.
Тоест, тия, които работят наистина и работят сериозно. Те не се замислят. Те не се съобразяват не. Изобщо с... Не. А всичко останало е... Dust in the wind. Е, не може да генерализираме, но лошите примери съществуват. Така ли? Така да го кажа. Да. Меко се изразявате. Да, меко. Аз мога да си позволя да казвам нещата по по-директен начин. Но същата тенденция, между другото, и в подобна е ситуацията в държави като Гърция, Румъния по същия начин. Но при нас като че ли влиянието на европейското финансиране е върху подмяната на технологичното оборудване се усеща най-много. Добре, благодаря много за анализа, който направихте и за разговора. Пазете се, бъдете здрав, желая успех. Благодаря много и на вас. Всичко добро. Инженер Христо Гилищаров, управител на Фанук България, гост в студиото на Клуб Инвестор.